бяхме всички. Намираме се на 1500 метра над морска височина. Преди минута сняг, а сега зелено. Преди да влезем в подземния град, първото ще слезем от 45 метра от земята. Тук е шалбар. Вижте колко са интересни. Има хват, колкото на една ръка разстояние. Наведени, за да се движите лесно. Така се върви, сгънати на две, много ниско, като патека, ето ги нишите. Вау, ниско. Тунела на смирението. Още малко и ще се изправим. Готово. Вау! Приказка. Още един тунел на смирението. Ох, майка си носа главата. Гледаме в краката. Не гледаме в главата. Хвъним някъде. Ох, майко. Ето тук има един. Ето го тук. Ето отдушника е тук. Къде? Ето тук с клетката. Да. Приведени
Дълги тесни тунели. Добре, че не взехме втория. Оле, ужасно. Стъпала. Трудно. Стръмни са стъпалата. Тук се поизправихме малко. Буквално ще слезем в тази тук. Няма да слезем. Най-после. Вече нагоре. Нищо да не пропуснеш. Нарна. Тук. Още. Ние няма да ходим там. Тук има много бързо. Да. Благодатная Мария, Господь с тобою, благословена ты жена, и благословен плод чрева твоего, яко спаса родила еси душ наших. Слушай.
Трудно се пее. Не е изход. Къде сме? От всяки бед нас свободи. Ужас, не можем да излезем. Откъде? Ето тук дясно долу. Окей, благодаря. Къде се скъпа? Глубоко се колоса. Аз не се притеснявам. Вярвам в тази. Спокойно? Не ми бедиш. Няма да те чуят. Айде пак. Смирени. Приведени. По стъпалцата трябва да. Ама нагоре вървиме. Излизаме вече. Не, надолу. Надолу. Тук сме. Ето. Тук сме. Спомням се, защото не си гледам в краката. Иначе, тук си е модерен просто. Тия хора как са се оправили? Само те си знаят. Тук вече е по-лесно. Пак ще се наведем малко. Ай. За всичко е добре, че просто е уникално. Искаш ли да ти взема това? Не ще те. Няма проблем. Да не ти пречи? Направо. Да. Тук е червено, не. Слава Тебе, Господи! Стигнахме до изхода.